Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа един страхотен тристаен апартамент, който има две бани, има отделно лондри помещение, огромна тераса и огромен хол и две камини. Колкото и странно да звучи, защото е направен от студио и един голям двустаен апартамент е съединен, така че ще видите за какъв прекрасен имот говорим в момента. Това е хола. Ще покажа на трето след малко, защото вече влезнахме. Вижте хола колко е голям. Имаме маса за шестима, голяма разгъваема маса и камина. Това е масата за хранене до камината. Отделникът е изнесен там, но тук има достатъчно място и може да го сложите където си пожелаете. Имаме доста голяма кухня, която при нужда може също така да се продължи тук надясно, а телевизора да се измести малко по-надясно. Ето я кухнята, просто показвам хола колко е голям. Тук имаме огромен сгъваем диван. Вижте за какво говорим, така че това нещо тук спокойно може да се превърне и в трета спалня. Вижте за какъв слънчев апартамент говорим. Намира се на последен етаж. Има огромен балкон, но няма пък скосявания. Сега ще покажем балкона и да видите каква уникална гледка имаме от самия балкон. Тук имаме масичка за двама. Погледнете, от всички спални се излиза на този огромен балкон. Погледнете каква гледка. Вижда се целият източен дял на Пирин планина. Сега ще се разходим по балкона да го покажем. Ето това е едната спалня между другото. Както казах, че от нея се излиза и другата спалня, от която също се излиза на балкона. Погледнете каква гледка имаме от тук. Дори се вижда източната част на града. Ето така, това пред нас е Рила планина. Тук се вижда част от Рила планина и източният и югоизточният дял на Пирин планина. Наистина, от сутринта до обяд тук ще грее слънце. Вижте колко е красиво, огромен балкон. Тук може да се сложи повече от една масичка, която е показана тук. Сега ще се разходим и в самият апартамент да го покажем. Той е доста голям, така че доста ще ходим по него. Показвам терасата още веднъж да се види. Днес е прекрасен ден за снимки, така че продължаваме. Много се връщаме в хола. Показваме го още веднъж. Тук имаме една камина. Сега ще видите, че в едната спалня имаме и камина, колкото и странно да звучи. Тук имаме едно огромно антре, което обещах да ви покажа. Антрето наистина е огромно. Може да се прегради дори, тук тая ниша може да се направи отделна гардеробна. И ще се получи една страхотна стая или малко складче. В момента не е отделено, но при нужда наистина може да се отдели, а това да е същинската част на самото антре. Тук имаме доста възможности, защото имотът е много голям. Имаме коридор, от който се влиза в двете спални и в сервизните помещения. Това е едната, по-скоро тоалетна за гости. Имаме тук със смивка. Срещу нея е спалнята, която ви казах, че е с камина. Сега ще я покажем и нея. Имаме голямо двойно легло с голям гардероб. Ето я и камината. Само да мина от другата страна. Както казах, от тази спалня също се излиза на този прекрасен балкон. Погледнете просто лежейки какво виждате в момента. Ето го леглото. Наистина. Страхотна спалничка с голям 4-крилен гардероб и камина, колкото и странно да звучи, което е страхотно. Ето, камината, всички двете камини са абсолютно работещи, тествани са, така че няма никакъв проблем. Сега отиваме да видим другата спалня, но преди това да покажа другото сервизно помещение. Тук е сложена пералня, имаме бойлер, самостоятелен. Тук е момента да кажа, че имаме индивидуални партиди за тока и водата в този комплекс. Да покажем и другата голяма спалня. Те и двете са доста големи. С голямо двойно легло имаме и тук. От тази спалня също се излиза на този прекрасен балкон. Ето показваме гледката, която е. Ето го имаме също голямо двойно легло. И гардероб.
Така че тук в двете спални имаме два големи гардероба. В антрето може да се направи още един голям гардероб или гардеробна да се отдели. Имаме две бани и едно сервизно помещение. Това е същинската баня. Тя е с душ кабина. Достатъчна по размер. Всичко е в перфектна кондиция. Както казах. Ето го коридора от другата перспектива. Първата спалня отново показваме с тоалетната срещу нея. И това огромно антре, за което ви говорих, че може да се прегради и да се получи пред нас, където е радиатора, и една голяма гардеробна. Наистина може да бъде много практично. Отново се разхождаме из хола. Днес просто времето е страхотно. И тук този голям сгъваем диван, който при разгъване просто става една трета спалня. Дори ако искате, може да отделите с завеса. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.